Здравейте, мамари падалани! И добре дошли в поредният епизод на World of Tanks, който ще ви покажа моят втори танк в аз с тир 7 японския среден танк Type 5 Chiri. Стандартен матчмейкинг тир 7 на картата Елхалъв. Елхалъв или Елхалъв, няма значение. и да, абсолютно стандартен матчмейкинг. С една разлика, че тази игра ще бъде загуба. И все пак ще взема танк пас, защото съм пичага. Тъй че, нали, има ли смисъл да ви казвам защо съм го взел, нали? То да, като за начало се запътвам към този хребет тук, на C2. Където мога без проблем да използвам великолепното си уръдие, което е автолоудър с касетъчна зарядка, 3 снаряда, които пробиват 155 и правят 130 демидж и стрелят през една секунда, а касетката се презарежда за 8 секунди и половина някъде. И също така да използвам и много готния gun depression и мекон на уредието на танка, да мога да ги нацелвам без да се показва така голяма част от танка ми. Разбира се, тук като идвате трябва да внимавате и да имате едно на ум, дали в играта има артилерии. И в случая моя има 3 срещу мене. Не виждам мишени вече. Тигър и Кромба. Вкарах им по един изстрел и това беше. Дръпах се назад. Артилерията, както виждате, се опитва да ме оцели, но не успя. Пак си показвам. Тайгър П. 1, 2, 3. Размерихме си по един изстрел. Но аз му вкарах много повече демидж, колкото той на мене. А той е важен танк за техния отбор. Тежък танк. Нали, той трябва да се бие напред, да поема демиджа. И така нататък. И този път ме изчакаха. Тигъра много ме удари. Проблема на Чирито, че единствената броня, която може да успее да рикошира, е ето тук. В уредието. Това е абсолютно единственото място, което можете да рикоширате снаряд. На всяка друга да снарядите влизат. А ако стрелят с вас, по вас с фугас, много лошо. Разбира се, в момента играта резултат 1 на 0, ние ги водим. Но това ще се промени много скоро, за жалост. Аз още се опитам да издебна някой друг изстрел да направя. И да гледам от тази страна да не ръшне врага, за да влезе в гръб на тия пичове тук. Обаче никой не идва. Нашите артилерии нищо не правят все още, нищо не са убили. И аз се запътвам насам, но имам малко по-фланкови изстрели на уния, почва една едно ръговете. Опитвайки се да спотнам топ 59-16, като беше тук по-рано. Обаче нещо го няма. И това се остава и 2-44. Нещо, не знам какво си мисля, но... Нещо е сбъркал квартала. He is in the wrong neighborhood, дето се вика. ВК-то обаче ме оцели. Не е тъп. Знае, че аз съм опасен танк в тир 7. И поредната артилерия. Две артилерии. И нещо друго, не знам какво. Може би артилерия. Опитаха да ме оцелят. Не, едва ли са артилерии. Хюмел и М44 имат така солиден звук на експозията, като оцели земята. Но резултата е 1 на 3. Вече 1 на 4. И то Тайгър П умря. Както можете да видите, касетката на Чирито е наистина невероятна, независимо че пробивам, не пробивам много и прави малко демидж. Фланково тия 3 снаряда могат да причинят много болка. Или на меки мишени. Или на хора, които не ги обръщат внимание и ги игнорират. Затова, когато аз лично играя и видя Чири, знам, че Чирито мога много неща да ми направи, да се опитвам него да го убия първо. Няма, разбира се, по-опасни танкове срещу мен.
Затова, като видите Чири, не го подценявайте и обязателно се опитвайте да го убиете. Сега влизам тук да върта това ВК. Карам 3 бързи изстрела и бягам. Резултат е 4 на 7. И се опитвам да си играя на медиум танк с Чирито, с ВК-то. Проблемът е, че Чирито е огромен и бавен танк, но почне да стреля по тебе, лоша работа. Това е първият ми кил за играта. И сега трябва да помогна но на Йосиф Сталин с този тигър едно. Три бързи изстрела в задника за 379 демидж. Дърпаме назад и презареждаме. Обърна се към мене. О, обаче няма късмет. И чак сега ме оцели артилерия, американската. И съм ужасяващо голям късметлият, че не ме уби. Та артилерия има... Опа, Су 152. Айде и него. 3 кила вече. Резултатът е на 13. Имам 3 кила и бая демидж. А базата се капва. Някой от хюмерите, всъщност и двата хюмера не успяха да ме оцелят. Защо? Хъмел, а не хюмел. Хъмел. И виждам това готин M5 кила. Това е четвъртия ми кила. Останахме само аз и Йосиф Сталина, обаче въпросът е дали ще успеем да стигнем на време в базата. Един кап в момента базата, така че не е нещо фатално. Докато един има шанс. И все пак Чирито е недостатъчно бърз танк. Който трябва да се връща към базата и да ресетва, не винаги успя да стигне време. И в случая няма да успя да стигне време. Но това е поради немърливост на отбора, който стана да пази тук базата. Не знам какво направиха, обаче ги избиха. И един човек вече получил нашественик и си капва цялата база много професионално. Кава едно. И накрая ме уби малкото 59-16. Но, кой как се е представил през тази игра? Това е въпросът. Аз лично, макар и за загуба, имам танкфас. Боец, дуалист, стрелба за поражение, бияч и голям калибър. Демеко, макар на загуба, от двата двора аз съм се справил най-добре. И както можете да видите, имам два пъти повече демидж от човека с най-много демидж в техния двор. И сумарно имам повече демидж, много повече демидж от целия ми двор. Но да, вижте в моят двор една-две артилерии без демидж. И просто за какво си говорим. В техния двор има само два скаута без демидж. Всеки друг е направил нещо. А моите много зле. Ама, какво да се направи? Изстрелял съм 33 снаряда, 32 са оцелили и 29 са пробили. Почти 100% ефективност. Наре, да речем 95. За 3706 демидж. 10 изстрела по мен, от които 3 не са пробили. Това беше ония Стюарт, да настояваш на крайния начин, и 230 под демидж, 1285 базов опит и 20 000 кредита печалба. Всичко това на загуба. Да, ако желаете да играете японски танкове, мои мари паралани, абсолютно ви гарантирам, че ще им са на кефите. Стига да минете първите 1, 2, 3, 4 тиера, от чино на там стават готини. Аз лично вече съм на ST1, 8-то ниво след Чирито, и съм абсолютно доволен от японците. И да, благодаря ви за гледането и нека си отобраз вас. Винаги.